Teško. Teško. Вино дайте. Пиян да не вас забравя. Туй, що, глупци, ви не знаете позор ли или слава. Да забравя край свой роден. Бащина си мила страха и тез. Що в мен дух свободен, дух за борба завещаха, да забравя род свой беден, гробът бащин, плачат майчин, те, що залъкът на еден грабят с благороден начин, грабят от народът гладен, граби подъл чурбаджия за злато търговец жаден и поп с Божи литургия. Грабете го, неразбрани. Грабете го. Кой ви бърк? Скоро той ни ще да стане. Ние сме в синца с чаши в ръка. Пием, пеем буйни песни и зъбим се на тирана. Механите са нам тесни, крещим. Хайде на Балкана! Крещим, но що ми стрезнеем? Забравяме думи, клетви. И не мем, и се смеем пред народни свети жертви. А те раненът върлува и безчести край наш роден. Коли беси бие псува и глуби народ поробен, уху налейте, ще да пия. На душа ми да улекне. Чувства трезви да убие. Ръка мъжка да умекне. Ще да пия на пук врагу, на пук и вам, патриоти. Аз вече нямам милот рако, а ви, вие сте идиоти.